Не е нужно да прекарате часове сред природата, за да изпитате ползотворния ефект от връзката си с нея. Ambience TV е създадена за това. Телевизионният канал ви улеснява да насочите вниманието си към красотата на природата и да се отпуснете за кратко, за да се освободите от стреса, преди да продължите с деня си. Търсете Ambience TV в YouTube. Здравейте и добре дошли отново в моята авторска рубрика «Хапка по хапка» в предаването «Видимо и невидимо». За да участвате в нашата анкета, сканирайте QR-кода, който виждате на екрана. Днес ще сложим на пауза темата за витамините, защото имаме гост в студиото. Но за това след малко. Защо реших да променя темата за момента? Откакто излезе книгата ми на неограничение на пазара, много хора с проблеми решиха да си направят тестовете за хранителни непоносимости. Това, което ги провокира да се тестват, е твърденията в книгата, че са директно свързани с инсулина и така причиняват инсулинова резистентност, даже диабет. Някои от хората в групата ни, която започва на 10 януари като комплимент към книгата, също бяха от тествалите се, защото от няколко години са на ниско гликемичен режим, но или по-скоро нисковъглехидратен, но не свалят килограми, други пък имат запек, трети подут корем и така нататък. И така, за последните два месеца от всички тестове, които получихме, се оказа, че над 95% от хората имат не слаба, а силно изразнена непоносимост към яйца и млечни. Да не се бърка хранителната непоносимост с алергия. Каква е разликата? При алергията имате доста страшни симптоми и от алергия към храна, както знаете, може да се умре. При хранителната непоносимост само чувствате голям дискомфорт, като подут корем, киселини, гадене, виене на свят, запек и така нататък. Този проблем също така е доста силно изразен при хора с епилепсия. И после хората се чуди защо не действат лекарствата или нискогликемичен режим. Ами защо? Защото когато ядеш храна, която не можеш да разграждаш, става страшно. На пръв поглед, общото между яйцата и млякото е, че и двете храни имат протеини. Връзката между протеините не е чак толкова директна, но има още едно нещо, което ги обединява. И това са ензимите, необходими за разграждането на протеините. Далеч съм от мисълта да споря за това дали млякото е полезно или не. Ще ви кажа няколко неща и вие ще се решите сами. Нали, винаги казвам, не ми вярвайте, тествайте. Но не може да пренебрегнем статистиката. А какво показва тя? Над 95% от хората, които минаха през Росиспюр за последните 6 години, защото имат наднормени килограми, хашимото, множествена склероза, епилепсия, диабет или инсулинова резистентност, имат едно общо нещо и това е, че тестовете показват непоносимост към млечни продукти и яйца. Напоследък и доста често бразилски орех, ананас и джинджифил, но в по-малко съотношение. Какво е общото между тези продукти, които на пръв поглед нямат нищо общо? Общото е, че имат вътре хранителни вещества, които изискват протеази, т.е. витензими, които разграждат протеините. И точно е този случай протеина албумин. Тези ензими странно се произвеждат на 75% от панкреаса и на 25% приблизително от вътрешността на червата ни. Знаете ли кое също е много странно? Че всичко това не е новост. Тези закономерности вече са открити, а никой не говори за тях. Ето едно изследване, а по-долу на линка под предаването можете да го видите, което ясно показва връзката между единия ензим и панкреаса и най-вече ролята му в натоварването и на панкреаса, и на ендокринната система, и на щитовидната жлеза оттам. Още едно интересно изследване показва, че животинските мазнини се отразяват зле на хората с хашимото, заради видим мазнини, които провокират възпаление при вече създаден проблем, като хашимото, например. Общото между диабета и хашимотото се оказва, че и двете имат два общи източника на ензимно производство и това е панкреаса и вътрешността на червата ни, като панкреасът е отговорен за 75% от тях. Факт е, че производството на определени ензими като протеазите намаляват с възрастта. Проблемът е, че е много трудно да се докаже, защото производството на тези ензими се ефектира също от начина на живот и храната, която приемам.
Но е факт, че имаме този общ знаменател между всички тези болести и той се нарича ниво на ензима, които произвеждаме. Знаете ли кое друго е интересно? Много хора от кръвната група А имат повече от тези проблеми, защото тяхната кръвна група е веганска, даже не вегетарианската кръвна група. Те дори не понасят ананас, защото в него има ензима, бромелаин, който помага за разграждането на месото. Тоест, природата ни дава ясни сигнали какво да ядем според това коя кръвна група сме и на каква възраст сме. Това на каква възраст сме не съответства на годините обаче, а на цялостното състояние на организма. Много сложно става, да, знам, да знаем всичко това. Аз ви го разказвам, защото трябваше да ви обясня защо поканих днешния ни гост. Защото се оказва, че имаме огромна нужда от нещо като сирене, без то да е сирене. Преди няколко седмици имах пост на сайта на Facebook страницата ни относно това, че сиренето съдържа морфин, т.е. при разграждането на белтъците му се отделя малко морфин, което превръща сиренето в наркотик. И докато опитите да се мимикира месото все още са пълен провал, според мен, моето лично мнение, то тук имаме една дама, която доста успешно мимикира сиренето от кашу. Аз лично се уверих в това, даже вчера правих опити за лазаня с нейното делишу. Но за това по-късно. Нека сега ви представя Мария от делишу. Тя е една от тримата основатели, сама да разкаже как стигна делишу до тук, а вие да сте спокойни, че има алтернатива, която няма да ви светне червено тесто за млечни яйца. И тъй като в този епизод няма да имаме рецепта, за да дадем възможност за по-дълъг разговор, искам само да кажа, че делишу се продава в магазине Зоя вече, а от другата седмица и ние ще го предлагаме. Също така, нашите приятели от месарници Финес на пазара Слатина и Надежда 2 предлагат страхотно свинско, особено джуванче. Овкусеното месце за шист също е номер едно. За щастие, хранителните непоносимости показват червено и жълто само, много редки случаи месото да е проблемно. За щастие. Както казах обаче, хората с хашимото трябва да внимават с количеството, защото не искат да пренасищат тялото с възпалителни мазнини. Но по-малко може. Но се оказва, че заради този морфин да откажеш сиренцето е много по-трудно, отколкото да откажеш месото. И тук на помощ идват Мария и делишу. За разлика от много други веган продукти на пазара, които са пълни с нишесте, захари и овкусители, делишу е горда българска марка без никакви букуци вътре. И следователно напълно пасва на нискогликемичния подход на Роси Спюр. Здравей, Мария! Благодаря, здравей, че отдели от времето. Как се роди делишу? Делишу се роди от това, че това за сиренето не го бях чувала, че има морфин в него. Всъщност аз бях веган, но много ми липсваше сиренето. Мислих за него постоянно. Като си представя шопска салата с сирене, започвах да слюноотделям направо и трябваше да запретна ръкави и да измисля нещо. При мен няма нещо като невъзможни неща. Започнах да мисля варианти и алтернативи на сиренето. Първо започнах да чета в интернет, разбира се, готови материали. Започнах да експериментирам с обикновените неща, гар-агар, някакви нишестета с гъстители, с които имаше рецепти и виждах, че провал след провал не се получават нещата. Успоредно с това ми попадна книга за суровоядство и ферментации и някакси така реших да пробвам да, вместо да ги мъча тези ядки да станат... Наркоманията те водеше по пътя. Точно, да. Точно. Вместо да се мъча с ядките, да ги подкиселя по някакъв начин с някакви лимон или оцет или каквото и да било, да пробвам с някакъв по-естествен вариант. Ферментацията. И това беше преди доста години, 2013 още течаха първите експерименти. Тогава моя колега, който е с мен на гърба на опаковката, Николай, той каза, когато пробва първите ми опити, и каза, това мирише ужасно на козе сирене. Без кашуто да има... мирише на козе сирене. Да, без да има представа, че нали, той не знае какво му давам, той знае просто, че аз съм веган тогава. Казва, о, това мирише ужасно на козе сирене. И аз викам, супер! А той не беше веган? Не, той не беше веган. И когато разбрах, че мирише на козе сирене, разбрах, че съм на прав път, нали, вече, и продължи с експериментите, докато докараме до това. Първият ни продукт беше делишо, натурално. Тогава се казваше Сиренека. Това беше първото му име. 2014 година беше представен пред по-голяма аудитория.
имахме ресторант през 2014 година, който започна като вегетариански, но в последствие отпаднаха млечните продукти, тъй като всички бяха любопитни да пробват какво е това нещо сирене от кашу и се наложи да ги схвърлим от ресторанта и останахме само с сирене от кашу. Какво нещо е тези години, аз като заминавах за щатите, 1999 година всички ми казаха, че съм луда. Нали, тогава нямаше такива продукти. Просто всичко, което се предлагаше на пазара, беше отвратително. За разлика от вашето сиренце, което наистина е страхотно. Ти каза, че си била вегана, сега не си. Как така? Ами, аз всъщност много обичам да психапвам вкусна храна и като цяло, да, върнах се към към месото се върнах. Но не към млечните. Не към млечните. Сега имам изкушения, нали, не мога да си крива душата. Може би като пътувам в чужбина и видя някакво сирене, което не съм пробвала досега, имам любопитство и желание да го пробвам и то с идеята да помисля дали мога да му създам алтернатива, която да не съдържа лактоза. Тъй като ставайки веган, осъзнах, че имам проблеми с лактозата. Изчиствайки се от млечните продукти, разбрах, че се чувствам много по-добре физически и здравословно. Изчисти ми се лицето, изчисти ми се една кашлица, която аз си мислях, че до живота ще съм с тая кашлица. Абсолютно. Бях с кашлица на пушач, пък никога през живота си не съм пушила. Това е много интересно, защото хората по принцип смятат, че веднъж ти станеш ли веган, не се връщаш, нали? Само, че тук ти не си се опитвала да направиш нещо, което да кажем да е точно веган, а просто да няма лактоза. Именно, да. И казин, да, вътре. И да прилича в същото време на сирене. Да, това ми беше това идеята. Няма, да, как да излъжеш наркоман, нали? Абсолютно, а да. Сегашният вкус, той с тази лека киселинност, която има. Нали, аз оня ден си говорих с една клиентка относно оцета и казвам, направи си шопска салата без ябълков оцет и ще видим колко много ще изядеш, защото си я казвам, аз мога да изям един лиген. Прави, нали, тестове без ябълкови оцет, ми не върви. Аз си казвам, нали, внимавай, защото ябълкови оцет наистина разяжда. Не говорихме си пак за глюкозната революция и някои от глупостите, които пише там. Е много интересно, защото има малко, така да се каже, пристрастяващ вкус. Разбира се, това, че е направено за лактозно нетолерантни, за хора, които имат, нали, непоносимост, и това, че се била вегана, сега вече не си. Хората със сигурност им е много интересно, нали, как се връщаш. Тоест, реално погледнато ти млечните не си ги изхвърля. А яйцата, как си с яйцата? Ядеш ли яйца? Да, консумирам яйца. Нямаш проблем. Нямам проблем с тях, да. Добре. Даже имам една книжка с рецепти, в която има доста интересни съчетания между делишо с яйца. Добре. Като цяло, предполагам, слуша, нали, това, което обяснявах за албумина, за съжаление, колкото по, нали, напредваме с годините, толкова повече се оказва, че зимното производство, специално, нали, за тези продукти се разграждат, намалява. Дали това означава, че трябва да ги махаме, не знам, но е факт за толкова много време, колко е общ този знаменател. С киселото мляко как? Киселото мляко на мен лично никога не ми е липсвало като продукт, но хората покрай мен питаха от много дълго време за кисело мляко. Реално продукта също съществува. Реално в момента той е на пазара от около година, но съществува като продукт още от 2014, когато пак в ресторанта предлагахме таратор, примерно с кисело мляко от кашу, но дълго време не знаехме как да го предложим, тъй като беше с изключително кратък срок на годност, т.е. с по-високо съдържание на вода, съответно, и за да не слагаме консерванти, витамин С, нали, имаше варианти да направим нещо с консерванти и така нататък. Дълго време се спирахме да го пуснем, тъй като повече от една седмица не можем да му дадем срок на годност, и все пак не е краве кисело мляко, не е масов продукт. А сега какъв му е срока на годност? Срока му на годност е 2 месеца, като това, което сме направили, пакетирали сме го в газова среда.
Да. Това е опцията ни. Чудесно. Искахме да бъде в стъкло, нали, за по... да не е в пластмаса, но пък хубавото е, че успяхме да намерим 100% биоразградима пластмаса. Добре. А това... как постигаш, нали, зрителите, предполагам, когато отидат и видят аз, като отида и пробвам вегански продукт, аз бях вегетарианка 22 години, не веган, вегетарианка. Mm-hmm. А това преди да замина за щатите, само че и това се случи след като боледувах от хепатита, в детска възраст имаше епидемия, нали, да, в целия Банско и Разлог. Много хора бяха болни. Прибрах се вкъщи, нашите бяха заклали прасето. Такава смрад няма. Една година яйца не ядох. 22 години не пипах на никакво месо, докато не заминах за щатите. И там се оказах без пари, трябваше да ям каквото се намира. И хазяин от време на време готвеше с месо. Като не си ял 2-3 дена, всичко ядеш. Да. Нали, всичките тези... но и в интерес на истината си довлякох изключително голям брой проблеми, тъй като правих вегетарианството крайно неправилно. Нали, това преди да почна работа в здравословната индустрия и така нататък. Много сладко, много тесто и разбира много се, хашимотото и липсата на йод от банската вода изобщо стана красота. Млякото, наистина, тъй като аз работя с доста деца с епилепсия, хора с множествена склероза, хора, които имат дерматити, екземи, хората не разбират колко много е свързано, нали, млякото. И сега ревностните, особено, нали, ние сме държавата на кислото мляко. Когато кажеш, нали, имаме алтернатива и то е кисло мляко, хората... нали, според мен не са, няма средно мнение. Или го обожават и казват браво, евала, или дори да казват стига сте, нали, убивали националната гордост, бабите са нияли и така нататък. Само че бабите едно време са живели коренно различен живот и честно казано, ние генетично доста сме се променили и никой не го мисли това нещо, нали. Въпросът е, че ти сама, нали, твоята мотивация, която те води, е първо твой собствен проблем. И второ, какво в смисъл ти си минала през ада да ги създадеш тези продукти? Аз съм сигурна, защото ние го правим абсолютно всеки ден. Нали, как се постига 2 месеца срок? И аз искам да постигна. Нали, човека ми казва ми 250 000 евро и ще ти направи машина за твоето тесто. И ти имаш същия проблем. Нали? Сега преди малко си говорихме, че искаш да правиш сирене от бадеми, но липсва... машина. Или ако не липсва, е 250 000 евро. Именно, нали? Да. Как се прави бизнес в България? Като цяло никога не съм имала намерение това да е бизнеса, с който ще се занимавам аз. Нали, както казах, аз съм го направила за себе си, за семейството ми и просто интереса на хората породи бизнеса. Как се прави бизнес в България? Започнали сме с един блендер, производство с блендер, което, нали, звучи несериозно. Първоначалните ни количества бяха такива, 2-3 кг. Докато... хората нямат представа. Искам да им кажеш няколко случаи, които показват какъв инат си. Защото за да направиш това без консерванти, без нишестета, нали, имаш моето уважение. Искам да им разкажеш какъв инат трябва да си, за да направиш това нещо? И голям инат трябва да си. Първото, нали, това, че хората ти казват, няма как да стане. Или никой няма да го яде. Никой няма да го яде, да, това също е вариант. Първото ми беше едно изгаряне на един блендер. Замири се, изпуши и отказа се, защото се опитвам, нали, да направя гъст продукт. Всякакви... А тогава още нямаше нинджа. Да, но имаше Блендтек, който рекламата му беше, че троши таблет. Пускаш таблета в Блендтек, той става на трохи. Не се получаваше също, нали, действително с ядката, както от таблета, тъй като ядката е мокра, тя първо се накисва във вода, за да се активира, да се измие хубаво и става лепило, точно така, да. И не се получаваше. Имахме доста проблеми с блендерите в началото, след това ходихме до Германия да експериментираме с една машина на място. Хареса ни, която обаче, нали, блендера мелеше по 500 грама на едно мелене, новата машина мелеше по 3 кг на едно мелене. И това малко ни увеличи обема на производство.
но много малко, много скромно. След това се молихме на хора, които произвеждат различни неща от нашите, но подобни се надявахме да ходим в техните производства да пробваме техните машини, което знаеш, че нали, не всеки би те допуснал в производството си. Някой допуснали ви? Да. Чудесно. Вече няма смисъл да ги казвам кои, но много ни помогнаха хората. В едно чуждо производство влезнахме. Беше една стара машина, която нали, почти беше за претисхвърляне при тях, но се съгласиха. Беше мръсна, нали, неупотребявана от дълго време. Просто видях как ядката влиза в нея и излиза перфектно, финно, любов точно както ми трябва. Да. Беше като месомелачка буквално тая машина и си казах, е, открихме топлата вода. И това беше, нали, разбрахме, че това е нашата машина, машината, която търсим и започнахме вече да я търсим от производител да си я купим като нова. Съответно, в Германия цените, както казваш, стигат до милион. Обърнахме се към Китай. Много е трудно обаче да общуваш с китайци. Да. Търсихме човек, който да ни я внесе от Китай, за да има някаква гаранция, някаква сигурност. Как се обслужва машина в Китай? Абсурд. Но крайна сметка намерихме, от около 3 години може би сме вече с по-голям капацитет на производство и имаме доста сериозен износ извън България, в Европа и не само в Европа, в Нова Зеландия също, в Канада и така. Чудесно. Един последен въпрос, защото ни остават 5 минути. Не се ли изкушаваш понякога да сложиш това, което конкуренцията слага? Консервантите, нишестето, защо? Ми не, защото най-малкото аз ги консумирам тези продукти. Детето ми ги обожава. Хората разчитат на нас, значи това, което в крайна сметка ние заставаме с лицата си на опаковката. И хората знаят, че това, което предлагаме, го правим, надявам се, че знаят, че го правим със сърце и душа. И аз им казвам, да не вярвайте. Просто си вземете глюкомера. Пробвайте, да, вземете си глюкомера. Послушахте, но и в момента съм с глюкомера. В момента си съм с глюкомера, добре. Аз така и не успях да замеря, нали, с но според въглехидратите и състоянието, което е, вече не ми пука, нали, дали ще дигне малко, защото кашуто все пак, нали, вътре на него захарите му се разтварят, когато го киснеш във вода. Това е да, което хората не разбират. Нали, те има чувството, че има тук една шепа кашу. Не, няма. Тук има кашу, което е изкиснато и половината от захарите са му отишли, защото ние по този начин правим лазания. И корите, когато ги обработваме напълно натурално, аз дори нямах представа, че това нещо се е случва, но когато занесохме в лабораторията, се оказа, нали, че е така. Така че това дори да вдигне, да кажем, аз съм сигурна, че повече от една единица не вдига. Просто поради показателите, нали, които са вътре, и факта, че има всичките тези полезни бактерии, които сте ги, нали, това е много сложно, между другото, да се сложи такава бактерия да оцелее толкова време. Тя не позволява на кръвната захар да се качва толкова. Разбираш ли сега от всичките тези бактерии? Всъщност бактериите са това, което изяжда голяма част от захарта в ядката. Те се хранят с нея и затова продукта вече не е сладък. Реално, ако беше чисто кашу, трябваше да му слагаме лимон, оцет, някакви неща, за да, ако не беше ферментирало кашу, за да докараме някакъв кисел вкус и то пак ще има едно сладко усещане от ядката. Само да кажа за клиентите, бактериите като изяждат захарите, става, нали, за дишането, както говорихме, че 85% от калориите, особено въглехидратите, изгарят през дишането. Тоест, когато бактериите изяде захар, тя диша и отива въглероден двуокис. И край. Абсолютно, да. Това, което също исках да кажа, че нашето сирене е по-различно от другите на пазара, освен че не съдържа нишестета, вкусители и така нататък, ние сами произвеждаме закваската си. Не ползваме готова лиофилизирана закваска на прах, сами я произвеждаме, тя е с изключително къс срок на годност и веднага я влагаме в продукта, за да може пробиотиците в нея да започнат да се хранят с ядката и да удължат съответно и срока на годност. И сега идва един инвеститор и казва, как ще го оголемите това производство, като му е толкова къс срок? На закваската ли? Да. Просто оголемяваме количеството. Смерак. Смерак, има си как. Смерак, да. Ще намерим как. Точно така.
Възхищавам се на това, което фирмата е постигнала. Възхищавам се, нали, намирам толкова... Седно гледам себе си с тази разлика, нали, че ние сме 6 години след вас. Надявам се някой ден да достигнем, нали, до размера на вашите пазари. Но искам да кажа на скъпите зрители, какво нещо е, когато историята е лична. Когато го правиш за себе си, когато го правиш за детето си. И когато нямаш компромиси. Мария започна с едно изречение: няма невъзможни неща за мен. Нали така? Абсолютно. Понякога хората смятат, че ние сме инати, рогати и така нататък, но не можеш да проправяш нов път там, където няма път, без да си булдозер. Нали така? Абсолютно. Да. А вижте, тя е толкова висока и толкова широка. Какъв е този булдозер? Всичко е в сърцето. Много ти благодаря. И аз благодаря. Беше страхотно да се запозная с Делишо. Аз го знам от доста време, но сега намерих, нали, начин да го ям без страх. Просто защото вече ми остана време така да му обърна малко повече внимание. Преди да се разделим, искам само да подскажа, че винаги може да приемете нашия глюкокалм, който забавя скока на глюкозата с поне 40% преди да си хапнете Делишо, ако се притеснявате от въглехидратите. Тъй като в Делишо продуктите няма ни шесте, то дори и да има някакъв пик, той няма да е крайно притеснителен. По-притеснително е какво се случва, ако не трябва да ядете млечния, ядете. Но с глюкокалм спирате проблема и то без странични ефекти. Това беше всичко за днес във видимо и невидимо. Хапка по хапка с Росица Коцева. Благодаря ви, че бяхте заедно. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото във Facebook. Можете да ни гледате по национална телевизия ВНТ, канал 6 Ливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосад Велико Търново, КИС 13, Русе и БАЦ ТВ Петрич, където видимо и невидимо се извършва всеки делничен ден. До следващата ни среща!